И днес отново в село Горан. Ето виждате как пълни след нашата намеса. Ето. Човек се оплакваше, че върви 1-2 минути и водата спира. Ето сега как пълни. Имаше доста боклуци. Излезе добра вода. Чакаме да се избистри водата и си отиваме. Който иска, нека ни се обади. Телефонът е показан. Айде!